Бързо, брат, колко влизаш? 40-50 трябва да влезеш, от Данчо го знам. Гледай с километрите. Да! Този завой надолу от Данчо го знам, никога да не го правя. Защото е само за професионалисти. Де е, бе, то се записва, когато говоря на клипа. Данчо, да не си дигнеш акциите сега. Шофер. Абе, не дей да го правиш този завой, бе, брат. Ще се прецака нещо на колата, после ще кажа, че си виновен, че ме накара да дойда. Братоев е бот. Бот. Супер голям бот. Гасове! Според мен е много късно почва да заева да обръща, да обира. Стои му колата на пътя, ама. То скуша прави сега тук. Знаеш кой е? Според мен е много късно тръгваш да обръщаш, брат. Трябва да го щупи веднага да върне, брат, според мен. Ари, учи се и утре неделя. Да идваш тук да късаш. Абе, газ, бе. Ръчна ли дърпа този, бе? Абе, ти ръчна ли дърпаш, бе? Да, бе. Абе, на първо е спъни. Лоста ми се извади, брат. Спирам, брат.